С около 50% ще бъде намален общия бюджет за спешна помощ през 2011 година, съобщи заместник-министърът на здравеопазването доктор Михаил Зортев. Причината е, че пред спешните кабинети на болниците са преминали около 900 000 души, като реалните спешни случаи са били едва 30%. В момента финансирането към спешните портали беше по 20 лева за пациент. От следващата година ведомството ще промени начина на финансиране на спешната помощ, като се въведат годишни бюджети за болниците. Според Здравното министерство само 30% от пациентите, преминали през спешна помощ, са спешни, а останалите 70% могат да получат медицинска помощ в денонощните дежурни кабинети в поликлиниките. Ние взехме едно решение да не нарушаваме достъпа на пациентите до спешните портали, да се плаща именно на бюджетна форма, на база население в съответния регион, обслужено население. Средствата, които се заделят за тази помощ, няма да бъдат в размер на 30%, колкото са спешните определени случаи. Те ще бъдат повече от 50%. От тези, които са отпускани през тази година, за да може да се гарантира тази дейност. Ние даваме гаранция. Въпреки че не се знае точната сума, според Здравното министерство парите ще бъдат достатъчни и ще гарантират спешната помощ. Предстоят промени в режима за купуване на лекарства за онкоболните и хората на хемодиализа. Това отново поставя под въпрос лечението им. От март болниците сами ще правят търгове за доставка. Пациенти, дистрибутори, а и лекари смятат, че това ще доведе до пълен хаос. Подробностите от Марина Евгениева. От Здравното министерство мотивираха решението си така. В момента процедурите са тромави, а болните чакат с месеци лечение. Ние сме гарантирали по-висок финансов ресурс за тази година. Имаме готовност и с изпращане на наши експерти, които да работят в лечебното заведение в процеса на подготовка и реализиране на тръжните процедури. Тези средства ще бъдат целева субсидия. Според Ангел Бекяров, който е един от пациентите засегнати от промяната, това на пръв поглед изглежда добре, но ще създаде много проблеми. Има опасност болните за 3 месеца, когато влезе сила наредбата от 1 март, да не могат да реагират на време и болните да останат без лекарства, които трябва редовно да получават. Ангел смята, че това е един експеримент, който няма да се отрази добре на пациентите. На същото мнение са и дистрибуторите. И в момента голяма част от тях чакат пари за доставени лекарства. Не знаят и как ще се правят новите търгове. Дали ще са само за медикаментите за химиотерапия и хемодиализа, или ще са общи за всички ползвани от една болница лекарства. Ако ги спечели един и същи доставчик и този доставчик има задлъжнялост към него, той може да откаже доставка на базата на стара задлъжнялост, не на новата. Не съм сигурен, че към момента болниците са абсолютно наясно каква тръжна процедура трябва да публикуват по отношение на тия нови позиции, които им се прехвърлят. А 1 марта е съвсем близо. Директорите на болниците все още не са запознати с подробностите за предстоящите промени. Затова и управителите на най-големите лечебни заведения, в които има хемодиализа и химиотерапия, отказаха да коментират. Здравната реформа е вход и за трансплантираните, и за пациентите с редки заболявания. До сега те получаваха лекарствата си от Здравното министерство. От 1 януари обаче това ще става от аптеките, а касата ще им възстановява парите. Промяната притесни и фармацевтите, които и сега чакат с месеци дължимите им суми. Аптеките вече са започнали да продават от запасите си с лекарства по здравна каса. Пари за ново зареждане няма. Причината – касата закъснява с възстановяването на парите. Последното плащане, което е направила, е за първата седмица на октомври. Остатъка за месеца, заедно с парите за ноември и декември, аптеките ще получат през януари. Подигравателно. След като очевидно за тях добра новина е, че изобщо плащат. Лошата новина е, че плащат с огромно закъснение, което ще постави на изпитание всички. Изпитанието вече е започнало. Част от животоспасяващите медикаменти и сега липсват в аптеките. Весела Христова е на поддържащи лекарства за сърце и е сред малцината, които и сами могат да си ги купят. Мога да си позволя, ако случайно. Но един възрастен човек, пенсионер, който, деца казва, живота му зависи от това нещо, как може да остане без лечение. Абсолютно неприемливо е. Според управителния съвет на Фармацевтичния съюз, прехвърлянето на медикаменти към бюджета на касата ще засили кризата.
И ние ще работим само по 9 месеца и половина ли в годината, или да кажат по колко месеца ще боледуват пациентите, нали? По колко ще работят аптеките по здравна каса с пациентите. От касата успокоиха, че за до година са предвидили повече пари. От сега са разчетени 392 милиона лева, което е с около 50 милиона повече от тази година. За BTV новините Мария Ванкова.